Здравейте, приятели на розите! Отново се намираме в Рила планина или по-точно в нейното подножие, където ще ви покажа как присаждам на шипка от моите градински розички. Присаждане на будна пъпка, теобръст, началото на юли. Заповядайте! Малко преди това си избирам този прецъфтяващ цвят стръкче от градината. Виждате мястото, където съм почистил. Тук вече направих една присадка тестово и сега ще направя още една по възможно най-бавният начин пред вас, за да усвоите и най-малкия детайл на присадките. Така. Сега ето го мястото, където ще присаждаме. Разчистено е, за да може да нямаме бодли, да нямаме нищо, което да ни притеснява да си свършиме операцията. Така. Първото нещо, преди да започнем присаждането, е да проверим дали имаме сокодвижение. Ето, например, взимаме това клонче. Така. И виждаме как е кората. Дали се отделя. Ако ни се отделя кората, да, отделя се кората. Ако ни се отделя кората, всичко е наред и можем да започнем операцията. Тук ще присаждаме. Ето тази пъпчица съм си харесал. Искам да я видите как е в пазвичката. Надула леко. Ето я. Идеална пъпчица. Тази пъпчица ще присъдим тук. Теобръс. Правиме първо този разрез напречен. После пускаме надолу и на длъжния, като натискам умерено. Няма нужда и да го правя много дълго. И след това с ножчето трябва да отделиме кората. Това припукване е много добър знак. Значи, че кората, вижте как хубаво се отделя. Може би още малко само ще разширя. Така. Ето. Идеята е да действаме бързо, под една минута, примерно, да направим цялата присадка, защото да не изсъхва мястото. Така. Да си вземем сега нашата красива пъпка. Ето я. 45 градуса, изтегляме тънко под нея. И се появява пробивача. Това е уникално. Това беше много яко. Не можем да използваме тая пъпка. Я да видим нагоре. И тук имаме пробивач. Тук нямаме. Ще използваме тая пъпка. Интересно видео. Така, 45 градуса, тъничко. Вижте колко тънка я права и надолу, нагоре дълга, за да може това да си ни е дръжчицата. Така, единственото, което трябва да направим е, без да пипаме, да отделиме дръвцето. Ето е виличката. Така. И с помощта на ножчето да спуснем пъпката в образа. Ето. Виждате ли как хубаво си влезе? Режеме малко под първоначалното, за да влезе със сигурност отдолу щитчето. Ето тук. Вижте как се натиска навътре някак си така. И пъпката си е вкъщи. Следва замотаване с обикновено ПВЦ китайско фолио. Почваме отдолу, като умерено се притиска. Тук това не е калем, който сме издялкали и трябва хубаво да се държат. Умерено. Нали? Стегнато, но умерено стегнато. Отгоре минаваме над пъпката. И пак си слизаме долу, за да завържем. Завързваме. И още един път да завържем за късмет. И нашата присадчица е готова. Теобръс на шипка.
отгоре, и вижте сега, малко е дългичко, и за да не взима чак толкова сок, не трябва да отрежем веднага, но ще го направим така, за да връща към нашата форма. Това е днешното упражнение. Благодаря за вниманието. Очаквам ви в розарската група за розите с любов или на моят YouTube канал Rose Wizard. И до нови срещи. Обещавам само качествено съдържание, свързано с розите. Накрая бих искал да завърша с малко снимки на мои присядки от миналата година. Пак така в дивотията съм ги правил, но ето някак си оцеляват. Благодаря за вниманието.